настоящия програмен период от 2016 година Мик Сандански изпълнява еднофондова стратегия, която се финансира от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони с 7 включени мерки от Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година с одобрена субсидия в размер на 2 милиона и 300 хиляди лева. Интересът на местната общност за кандидатстване с проекти се оказва много голям, което създава предпоставки за интензивна работа и реализация на качествени идеи чрез помощта на местната инициативна група. През този период интерес за кандидатстване се наблюдава естествено най-апетитната мярка 6.4 – развитие за неземеделски дейности. Имаме одобрени проекти в сферата на здравеопазването, сферата на спорта, оборудване на фитнес центрове, производствения сектор е обхванат, производство на иноксови изделия. Като един виден район и отглеждане на лозя, естествено както в предходния програмен период, така и в този период имаме одобрени два проекта за винопроизводство. Предимствата бенефициентите да кандидатстват през Мик Сандански, бих си изразила, че са достатъчно на брой. Едно от предимствата е директният контакт с служителя и експерта, който когато има възникнал въпрос и по самото кандидатстване, и по самото изпълнение, се търси общо решение на казуса. Другото предимство е провеждат се редица информационни срещи и обучение. Бенефициентите разбират стъпките за кандидатстване. Самият бенефициент има една визия как се изпълнява един проект и по този начин се избягват грешките за нефинансиране на разходи. Отправяме се към Народно читалище Отец Паисий в град Сандански, което има своята 100-годишна история и традиции в организирането на културния живот в града. Посреща ни Невена Станкова, менеджер в читалището, която ни разказва за неговата дейност и как чрез Мик Сандански реализират проект по подмярка 7.2 – инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби инфраструктура. В момента изпълняваме проект чрез стратегията на местна инициативна група Сандански, чрез който проект ще закупим нови компютри, мултифункционални устройства, както и баркод скенери тук за нашата библиотека, където в момента се намираме. Библиотеката при нашето читалище е най-голямата на територията на община Сандански, така че за нас е много важно да предоставяме добри и качествени услуги, особено в забързания и дигитален свят, в който в момента живеем. Освен това, чрез проекта ще закупиме и мобилна звучителна система, която е много важна за нашите школи и състави, защото досега винаги сме били зависими чрез найми и чрез други институции да си търсиме уредба за нашите празници, за нашите фестивали и концерти, а сега пък ще можем тези средства да ги вложиме в обогатяването на тези празници и по този начин нашата дейност да стига до повече хора, жители и гости на община Сандански. Съвместна инициативна група град Сандански се работи изключително лесно. Ние разбрахме за съществуването на тази институция чрез информационни срещи, които те организират редовно, още от предишния програмен период. Те ни помагат абсолютно в всички етапи в изпълнението на проекта и нямаме никакви затруднения в комуникацията с тях. За развитието на ставащия все по-популярен дентален туризъм, доктор Атанас Пенчев реализира проект пред Мик Сандански, чрез който оборудва два дентални кабинета в град Сандански и град Мелник. Това дава възможност не само за предоставяне на по-високотехнологични и по-качествени услуги за пациентите, но и разкрива 3 работни места. Нашия проект включва стоматологичен сет, периферия за сета, амалгам сепаратор, аспирационна система с сепаратор, още един стоматологичен стол, който ще бъде разположен в град Мелник. С тях се работи, работата е много прозрачна, много приятно, винаги са на линия, винаги ни дават съвети в реализирането на проекта. Сверяваме си часовница взаимно какво е реалистично, какво не. И аз мисля, че беше един приятен, честен и изпълнен с градивен диалог процес. Срещаме се с кмета на община Сандански, Атанас Стоянов, в парка на града, в който общината ще реализира през 2021 година един от 4-те одобрени проекта пред Мик Сандански по подмярка 7.2 – инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малка по мащаби инфраструктура.
Към настоящия момент през 2021 година ще реализираме не един, а 4 проекта, свързани с местната инициативна група. Мястото, на което се намираме тук, това е паркът на град Сандански, едно от знаковите емблематични места, нашата гордост на нашия град. И в тази връзка спечелихме проект за обновление на поливната система на нашия парк. Един изключително важен и ключов проект, който до голяма степен ще спомогне нашия парк да продължи да бъде гордостта на града. Развитието на местните инициативни групи, в случая в Сандански, но убеден съм и в цяла България, трябва да продължат да се развиват устойчиво. Това е един добър финансов инструмент, успешен финансов инструмент, който се ползва съответно и от българските общини, но и голяма част от частния сектор, така че надявам се да продължим да работим за напред в същите темпове и със същата висока скорост.